начин ще... Я имам две, внимайте на... Ама ти питай как се казва момчето. България готови сме от лявата страна. Не от лявата страна, ще му кажа при централния вход. Той е съвет на неща. Неудобно им е заради ниските заплати и умиращите градове и села в България. Остават ни само 2 дни. 2 дни, в които трябва да убедим хората, че бъдещето зависи от техният вод.